Защо вие всички, които се наричате с моето име, продължавате да хулите името ми чрез вашите действия и дела на мерзост? И нека всеки, който върши онова, което е противно на мене, нека да поправи живота си. Докато още вратата на милостта е отворена, поправете се, умийте се, облечете се и търсете онова освещение, без което никой няма да види лицето ми. Така гласи Господ Всемогъщия. Вие, които сте отстъпили, върнете се отново при мене, докато още има надежда за вас. Докато края още не е наближил, защото блудният син имаше време да се върне при мен, но някои от вас, за съжаление, няма да имат време да се върнат при мене. Вие всички, които злоупотребявате с моята милост, с моята любов, всички, които тъпкате кръвта на агнето, горко на вас, защото ще бъдете приготвени като гориво за пещта. Здраво ще очистя нивата си, защото плявата ще изхвърля в огъня, а житото в хамбара ми ще прибера. Никой от вас няма да остане без извинение. На всеки според делата му ще отплатя, защото скоро ида и у мене е моята награда. Аз съм справедлив и ще въздам на всеки, каквито и да са делата му. Кой от вас би могъл да застане пред мене, за да може да се оправдае? Единственият, който може да оправдае всяка една душа, съм аз, онзи, който пролях кръвта си за вас. Така гласи Господ Исус Христос, Всемогъщия и достойния, истинския Бог. Дали вярващи или невярващи, дали малки или големи, дали млади или стари, всички ще застанат един ден пред мене. Всеки ще отговаря и всеки носи отговорност за своя живот. Какво е вършил на тази земя, добро или зло? Вие, които продължавате да хулите името ми, мислите ли, че благоволението ми ще бъде върху вас за спасение на душите ви? Мислите ли, че можете да ходите в два пътя?